Водена, която ЦСКА и Лудогорец ще се изправят отново един срещу друг. Имайте предвид, че орлите виждат конкуренция вече не само в лицето на червените за първата позиция в FBET Лига, в лицето и на Левски и на ЦСКА 1948. Сам по себе си обаче в последното близо десетилетие този двобой се превърна в една емблема на нещо, което до голяма степен може да се счете за изненада, която Саша Илич поднася на своя опонент в днешната вечер. Лудогорец обаче с първа възможност да атакува. Кирил Десподов с добро подаване към Рик. Скоростта определено ще бъде един от проблемите, които разграчани ще се опитат да създадат пред вратата на ЦСКА. И още преди да се изтекли 120 секунди от началото на срещата, Матиас Тисера е изключително близо до това да засече топката, изпратена в наказателното поле на червените от Дени Групер. Определено и след средоха разградчани. Задържа арменеца, след което връща към Джонатан Линцет. Шопов. Много шегоян в наказателното поле, вече срещу трима. Достатъчно бързо успя да скъси дистанцията там Рик Джонатан. Все пак подаване в наказателното поле. Атаката на ЦСКА продължава. Шагоян технично отклони към Браан Морено. Това ли е възможност за ЦСКА, която може да донесе и попадение на червените? Отговора е да, попаденията. Бе оставен Оливие Вердон в ситуация един срещу двама. Браан Морено добре успя да в линия. Значи от тази гледна точка ще бъде интересно да наблюдаваме по какъв начин ще се умеят червените да се противопоставят на Лудогорец. Дени Групер с подаване в перспектива за Рик Джонатан. Много повече скорост в краката на Рик, което в крайна сметка означаваше и предимство за бразилеца, който в последствие постави топката на крака на Матиас Тисера и в деветата минута Лудогорец повежда в резултата. По-голяма като обем от това, което може да предложи Юрген Мата, и нямаше достатъчно възможности. Въобще нидерландеца тук и с заставане, и с, ако щете, малко повече хитрост да спре пробива на бразилеца, защото разстоянието между двамата бе прекалено голямо. Амос Юга излезе от зоната си в опит да покрие Матиас Тисера, което отвори проука, в която успя да се вмъкне Матиас Тисера и метър два пред вратарското поле да засече топката с десния си крак и да не остави никакви шансове на Густаво Босато да се намесва. Кои са хората, на които да разчитат двамата наставници? За това след малко, защото пред Лудогорец се очертава още една възможност за попадение. Каули с подаване към Десподов, който стреля по диагонала. На крилото на Лудогорец, който бе неточен. Матиас Тисера успя да използва пространството зад гърба на Юрген Мата и поне в началните минути на тази среща неврологичната зона в отбраната на червените, пространството зад гърба на капитана на армейците. В защита за Лудогорец. Преди това обаче статично положение ще бъде изпълнено от Тибо Вион. Излишно е да ви споменавам отново колко опасен е ЦСКА при подобни ситуации, при ъгови удари, генерално при статични положения. Ще могат ли тук армейците да се възползват? Въпроса, който стои на дневен ред, е преминали топката с целия си обем гол линията. На вратата пазния съдя от близката страна Мартин Маргаритов. А Лудогорец определено не успя да се противопостави в тази ситуация, в частност по-конкретно провинилия се, за да се стигне до възможността за червените дени положения да застрашат вратата на Серджо Пат. Гола се печеше при удара с глава на Маурисио Гарсес. Доста изгодна позиция сега е за Жираир Шагоян, който стреля директно. Още веднъж обаче нидерландеца се оказва последно препятствие пред Труф. Определено изненада абсолютно всички Жираир Шагоян с това свое изпълнение, с изключение на Серджо Пат, който нямаше възможност в тази ситуация дори да положира. Тон Недялков пръв пред погледа на Браан Морено отне топката. Все пак Гарсес. Шопов. Двойно подаване между двамата. Влиза навътре Гарсес и слага топката на пътя на Станислав Шопов, който огласи на левия си крак, за да стреля, и го прави.
изпълнение, което е неточно. Данте Шимунджа доста техническата зона в близо до своята резервна скамейка. Привика и някои от футболистите, които се подготвят за влизане в игра. Словенския наставник на Лудогорец, в посока вратата на Лудогорец. Четвърто спасяване от началото на двубоя за нидерландския страж на Орлите. Само един точен изстрел за домакините. А ЦСК изравнява с петия си точен изстрел. Амос Юга се справи отлично. И ЦСК изравнява резултата в 56-та минута. В първите 4 случая Серджио Пат се умя да отрази точните изстрели на футболиста от нидерландския страж. Амос Юга разстреля от тупор. След изстрел с глава стража на Лудогорец. След като засече топката на границата на вратарското поле, никакъв шанс за Серджио Пат да реагира в този момент. А човекът, който можеше да се справи по-добре в тази ситуация, е крилото на Лудогорец Кирил Десподов, който отговаряше персонално в този момент за Мос Юга, който бе максимално улеснен от превъзходното подаване на Тибо Вион. И потвърждение за това финала за Купата на България от Левски. ЦСКА загуби вечното дерби преди няколко седмици. Армейците не успяха да съхранят преднината си и в Швейцария срещу Базел. Именно за това привържениците на ЦСКА очакват промяна, която може да дойде в днешната вечер. Брайан Морено бе изключително близо до това да осъществи обрата за червените в 63-та минута. След добре проведено нападение в ляво по атаката на ЦСКА и подаването на Тибо Вион. Закъсня. Там струва ми се някой Пютровски да покрие Брайан Морено. Антон Недялков опита да поправи грешката на своя съотборник. Не Оливие Вердон бе това, моля да ме простите. Инструкция от Георги Кабаков към Дюкенс на зони Дени Групер, след което мисидийския сигнал е факт. Жирир Шагояне за топката. Стреля арменеца! Топката се спира в мрежата от грешната страна, обаче от перспективата на ЦСКА, от правилната такава, от гледната точка на Лудогорец. Щеше да се справи тук Серджио Пат, без особени съмнения, струва ми се, можем да кажем това. Най-вече предвид факта, че червените могат да не загубят на място, където поправяха изключително често в последните години. И то с солидна разлика в полза на техния опонент. Говорят все пак с възможност подаване в наказателното поле. Пьотровски! 2-1 за домакините! В момент, в който изглеждаше, че ЦСКА е отбора, който поглежда към трите точки. А вратата на Серджио Пат е тази, към която са насочени доста по-солиден брой изстрели. Лудогорец още веднъж демонстрира, ако щете своя опит, ако щете своята рутина в резултата. Якоб Пютровски бе футболиста, който застана на пътя на топката след подаването от фланга на Дени Групер, който се изтекли, опази се от засада, получи от Рик Джонатан. След което едно докосване бе достатъчно на полския полузащитник, за да овладее топката и в последствие, макар и от изключително неудобна позиция, да стреля не толкова. Рик Джонатан обаче се притече на помощ на Спас Деле в тази ситуация и разграчани успяха да овладеят. Тъпете и с технично отиграване към Мануел Шоу, което обаче не проработи. Топката бе отнета и сега ЦСКА е на ход. Шагоян, дублиран от Джеферсон, което позволява на арменеца да влезе навътре и да стреля. Серджио Пат с решителна намеса. За кой ли път стража на Лудогорец, което постави защитника в тази ситуация. На Лудогорец Слак Фон Витри в ситуация един срещу двама бе разколебан норвежеца. А разполагащия с доста добра линейна скорост и динамика в